Знаете ли, че можете да си наемете Лувъра за частно събитие? Да, точно така. Лувъра в Париж. Напишете в коментар колко струва според вас. Цената се определя по няколко фактора, но изобщо факта, че е възможно да си наемеш най-известния музей в света, за теб и твоите гости е просто невероятно. Разбира се, това не е лесно достъпна опция, а се свежда само до хората, които искат да живеят един истински културен лукс. За да наемете Лувъра, трябва да се свържете с отдела по частни събития в музея, като те помагат с цялата организация, избор на зали, защото това също определя цената. Но ориентировачно, поне доколкото аз успях да се информирам, за събитие до 30 гости ще олекнете с ориентировачно около 30 000 евро. Така че да, определено е любопитно и е one of a kind experience. Ако един ден стана мултимилионер, с кеф бих си наела Лувъра. Ами вие?